нашите красиви момичета и тяхните прекрасни треньори. Прекрасните българки с Ленти, любимо съчетание на мен лично. Успех, момичета. Успех. Страхотно. Напрежението на се какво е ли на тези златни момичета на Килима? Прекрасно. Лично аз се просто взявам, гледайки тези прекрасни момичета, деца. Като виждам, чудесна композиция. Чудесна композиция. Много хубав рисунък на лента. Много добре изпълнено. Много ми се иска да взема златен медал.